Часът е вече 6 след обяд. Днес цял ден ползвах фотоапарата, защото снимахме кадри за едно документално филмче, което правим за Зора, верига магазини Зора. И ми трябваше този канон и го използвах. Цял ден се занимаваме с това общо взето. Вече е 6, както казах. Сега отивам на една бърза среща с Монти от Ice Cream. Иска нещо да се видим, да поговорим. Че никой има да каже. Ужасни задръстване са днес в София. Преди малко, може би половин час, качвахме от Парадайз към Драгалевци. Положението е страшно. Какво друго интересно? Три проекта се очертават с близките десетина дни. Ще ви държа в течение и ще ви кажа за кой артист става въпрос. Но сме направили много готини концепции и се надявам да ви харесат нещата, които ще снимаме. Ето го Монти, бе. Да, жига. Как си? Направихме среща с Монти. Аз снимам ти влога, виждал ли си? Знам, аз ти го гледам, да. Ще снимаме в неделя. Да го кажем ли? Почваме, да, казваме. Снимаме в неделя голяма лудница през деня на Леда Парти. Така че ви чакаме 12 часа на обяд. Всички вие мога попаднете в клипа, така че ще бъде смешно. Да. Целият клип ще е почти на фристайл, така да го кажа. Но там партито е жестоко, така че ако дойдете, няма въобще... 800 човека се чака. Да, въобще няма да съжалявате. Така че неделя, колко часа да им кажем или рано може да им кажем? Аз ще им кажа утре. В неделя на басейн Леда, който е до пожарната в София, ще снимаме клип на Ice Cream и ще е голяма забава общо взето. Сега обсъдихме детайлите. Как си ти? Кажи нещо. Перфектно. Парчето ще се казва Pool Party всеки ден. Така че е ясно за какво ще става дума вътре. Аз съм много добре, не успях да направя тялото това лято. Ще остане за другото лято и така. Всяка форма е форма. И аз съм същия. Така че... Ние с тебе сме Bash Brothers. Да, общо се. Чакай, като махна. Абсолютно еднакво. И това е. Симпатични. Типични българчета. А за днес, аз всеки път като срещна с някой го питам, как ти върви денят днес? Мене всеки ден ми върви уникално, защото аз съм човек на щастието. Винаги въобще не ме притеснява нищо. Даже и в трудните моменти си казвам, виж какво, този труден момент е дошъл, за да мога след това се наслаждавам на това, че си го преодолял. Тогава, че всичко не ми е говори такива, не може да не се ядосваш. Кой не се ядосва? Всеки си ядосва, просто мен минава бързо. И ключа да ти минава бързо, да прощаваш на хората глупости ти, защото всеки прави глупости. Прав си много, да. Прав си много. Ами да, това беше Монти. И така, видяхме с Монти. Това са от тия изненадващите проекти. Записали някаква много яка песен. Измислили си горе-долу концепция, чудят се бързат да я снима, защото лятото е тука. И общо взето правим един клип на полуфристайл такъв. Но ще стане много яко. Ще стане интересно, песента е забавна, лятна. Мисля, че ще се хареса, особено на феновете на Ice Cream ще се харесат доста. И така, пичове, които гледате влога и сте от София, ако неделя се чудите какво да правите, басейн Леда е супер забавно, определено. Миналата година веднъж успях да отида на някакво парти и то беше там, на тяхното незабравимо пул парти вечерно. Луда работа. А сега го правят и през деня. Така че, басейн Леда, неделя. Там сме да снимаме клипа на Ice Cream. Едно залещче. Да оправям някоя друга концепция. Трябва тия дни да доподредя концепцията за следващата седмица и цялата идея на клипа. Няма да ви казвам все още на кой изпълнител. Като се съгласим за концепции, дати, срокове и така нататък, ще ви кажа във влога, естествено, няма как. Но ще е много интересно. Не съм снимал до сега с този изпълнител. Ще е готино. Ще стане яко. Съвсем инцидентно ще снимаме и в неделя с Монти и Ice Cream. А сега малко си почивам и това е за днес. Това е за днес. Утре ще е пак напрегнат ден. Трябва да ходим и да доцветяваме клипа на Веси Конева.
с бос. Клипа стана много як. Възможно най-скоро ще излезе, ще видите. Стана много интересен клип. И така, това е за днес. Ще се видим утре.